Здравейте, приятели! Отново сме тук с едни прекрасни дами. Измина една чудесна 2025 година. Кои са те? Вече ги виждате. Майка и дъщеря. Какво се случи в годината на трансформацията? Имоти Цоневи станаха имоти Си. Как звучно звучи с силата и истината и любовта. Здравейте, Силвия и Кети! Какъв е поводът да се видим в финала на годината? Повода е да дадем малко повече информация на нашите клиенти, какво се случва с развитието на агенцията, какви са промените и какво предлагаме като нови услуги. Имоти Си има трансформация. Разказвайте трансформация, повече. Да. Освен, че сте на Софийския пазар, какво ще се случва? Имоти Си е новото име, новия бранд на агенцията, което показва самата мен, изразяваме по-силно и като цяло е благодарение най-вече на теб, Гуги, защото това име е твое производство. Аз съм кръстницата твой зародиш на имотите Си. Да, имоти Си е благодарение на теб. И аз благодаря, че го позволи да се случи вече и на Софийска земя. Обгръщаш с много любов и креативни идеи тук в Софийското поле. Имоти от къщи, апартаменти, строите, ремонтирате. Виждам една прекрасна млада душа. Един последовател на майка си. Това е Кети. Една приказна девойка само на 20, но се научила на труд с много любов. Какво е предизвикателството да помагаш на мама във фирмата? В началото ми се стори малко трудно, ако трябва да бъда честна, но с времето, когато започнахме да работим заедно и виждах, че тя много задобрява в работата си, имах повече мотивация да поддържавам на нея. Исках да помогна с целия бизнес, реших да влезна малко в семейния бизнес, както се казва. С времето започнахме да се разбираме доста, така както в личен план, така и в работен. Затова решихме да продължим заедно и аз да помагам с каквото мога за напред. Това е общо взето. И ви се получава прекрасно често, може би го чувате две сестри на едно място. Ние сме постоянно заедно, навсякъде. Креативни, умни и различни имоти Си. Аз силно ги препоръчвам не само на Софийския пазар, а в цяла България, на приятели, които вече са се докоснали до тяхната работа, са изключително щастливи да кажат: охо, колко години работа ни чака. Защо трансформирахте агенцията на имоти Си? Както казах, просто за да изразяваме по-силно себе си като дами. Хората ме запомнят по-лесно, тъй като моето име е Силвия. По-лесно го запомнят и като бранд като цяло. Въобще това е. Разпознаваема е не само в България и извън България. Тя вече разшири обзора си и в Кипър. Една бяла лястовица ми разказа, че си и там. Разкажи ми за бизнеса в Кипър. Кипър е едно ново начало. Там е едно райско място, което аз срещнах. Като стъпах за първи път на тяхна земя, нямах толкова големи идеи и виждания, но като опознах начина, по който живеят, традициите, спокойствието, което видях там, чистотата, всичко това ме привлече. Привлече и мои клиенти. Имам доста клиенти, които решиха да инвестират там. Инвестициите са доста добри. Възвръщаемостта е доста добра. Като цяло... Разкажи ми, в Кипър предлагаш имоти за покупка или за поднаем, или за една прекрасна инвестиция, която хората могат да направят? В Кипър предлагаме имоти за покупка, които във времето хората решават да оставят да се дават под наем. Някои от тях решават и да ги продават, с известна печалба, но за сега нямам такива, които да искат да си продават имотите, тъй като опознаеш местенцето, никак не искаш да се разделяш с него.
Това е тук говорим за Северен Кипър, това е една доста спокойна държава, няма регистрирана престъпност, няма такава динамика, няма такова напрежение, което виждаме системно в ежедневието си. Спокойствието, образованието, красотата, озеленяването, всичко това природата е на първо място. Също така и храната, нали, там държат много на качествена храна, на чиста храна, която не се обработва с химии и така нататък. Общо взето, един релакс и спокойствие, това предлага Северен Кипър. На този етап аз стимулирам моите клиенти, също така и препоръчвам категорично за инвестиция там, за добра възвръщаемост на вашите средства. Имоти си избра от 365 дни слънчеви в Кипър. Един малко пропускаме ден, в който да поспим, да починем и да инвестираме отново чрез вас. Кети, ти помагаш ли на мама в Кипър? Или си само тук в София, в България като цяло? Помагала съм, запознала съм се с обстановката, как е там. Доста е красиво, доста ми харесва. Както по работа, така и по почивка сме били там. Така че да, опитала съм да навлезна, но просто съм се насочила и към нещо друго и няма как да се разделя на много места. Но съм доста доволна от това, което се развива там и съм много доволна, че тя се е насочила на там също така, защото определено има потенциал от това място. В момента с нея разработваме една нова идея, която е част от агенцията и също така решихме да я предлагаме като услуга. Тя учи в София интериорен дизайн. Това го правим с цел да предлагаме на нашите клиенти услугата да виждат бъдещия си дом в 3D формат предварително, преди ние да изпълним тяхното желание, за да видят какво ще получат, за да знаем и ние точно какво искат. Кети ще дари 4 години от живота си за обучение на осъществяване точно на тази идея и най-вече за нашите клиенти. Сбъдването, да работиш в бизнеса на фамилията, да твориш и да радваш хората. Често ти си разпознаваемо лице в тези чудни клипове, така отчетливи и информационни. Кети, от имоти си. Ето сега си тук при мен и за мен е изключително удоволствие да видя един млад човек, който е амбициран да твори и да сбъдва себе си. Кое е най-голямото предизвикателство? Имайки желанието някой ваш клиент да те предизвика и ти да сътвориш къщата му, имота му, вилата му, което си получила до сега. Благодаря ти. Аз също съм много благодарна, че съм тук, че се запознах с теб. Просто това е някакво мое вътрешно желание, като млад човек, развиващ се тепърва, насочила съм се, занимавам се с имоти все пак. Обичам модата, обичам това да гледам как нещата от нула стават нещо прекрасно, хубаво. И съм се насочила към тип имоти недвижими. Затова реших просто да се насоча и към интериорния дизайн. Много искам да виждам хората, че харесват това, което правя. И надявам се, да харесват това, което правя след време, професионално вече. Това е общо взето. Друго, което мога да кажа, правя го от сърце, харесва ми със сигурност. Правя го дори когато съм вкъщи, когато ми е по-свободно, когато си почивам вечер, вместо да гледам филми. Точно така. Интересно ми е да виждам как стават нещата, какво може още да се развие за напред, защото тепърва ще излезнат много нови материали, дизайни и така нататък. Много е интересно, когато човек има желание и го прави от сърце, винаги може да стане нещо прекрасно.
И дори се справя доста добре, бих казала. начинаеш. За начинаеш за първа година. Една И специална дама. най-интересното на нещата е, че всъщност аз съм работила с същата програма още много преди да запиша тази специалност. И сега работя в университета, просто защото чиста случайност, нали, Няма било ми е като случайности. скука да си играя с това приложение и в един момент разбирам, че всъщност е нещо, което мога да го вложа в бъдеще. Такава да е скуката на младите хора. Да реновират, да трансформират. Две прекрасни дами, финни, чисти и много знаещи, упорити и трудолюбиви. Вие за това сте толкова красиви. Благодаря. Две дами, които са подхванали една мъжка нелека работа. Имат бригада, повече от 30 човека, като начало само за София, да правят ремонти. Как се справяте с толкова мъже? Ами, Работници. вече. Да, между другото, с мъже се работи доста по-лесно, отколкото с жени. В началото имаше така малко скептични погледи от тяхна страна, но с повечето от тях работим вече почти 2 години. Имаме нагласа, канализирали сме си нещата, имаме отговорници, които се грижат за обектите, нали, съответно, които ме познават и знаят какво искам и изисквам. Лека по лека се разраснахме, много близки сме и просто за мен, аз винаги съм го казвала, че това е моето служебно семейство, защото не само работим заедно, но наистина се чувстваме и като роднини. И за нищо на света не бих искала да се разделям с тях. Аз съм убедена, че и те не го желаят, защото имоти си идва силата и истината на едно. Когато женската ръка погали, няма как да не се случи дома, уюта и комфорта. Така че мъже, тези две дами, са на Софийския пазар. Имоти си. Всички те с много любов създават домове, издават тези домове на ново, или чисто нови, или реновирани. Какво е усещането, когато дадеш ключа на някое семейство и то не може да повярва, че от старата къща всичко е преобразено? Вашия почерк го зная. Нека и хората да знаят повече за вас. Ами, това е най-голямата ни награда в интерес на истината. Усещането е незаменимо. Ние често ремонтираме готови жилища на наши клиенти, но също така и правим наши, които получават в готов вид. Имаме и трети вариант, в който влизат и се виждат жилището по голи стени или пък може би по-зле, нали, когато е старо строителство. И в момента, в който, тъй като през целия процес не им давам да влизат, просто искам да бъдат изненадани, в момента, в който те си получат ключа, чувството е наистина незаменимо. Виждам радост в очите им, виждам желаното жилище от тях, което, нали, през цялото време аз живея в притеснения дали ще бъде това, което очакват, но мисля, че досега винаги нещата са се получавали и всички са доволни, най-вече аз от цялостното изпълнение. Кети, ти имала ли си вече клиент, на който си видяла очите пълни с щастливи сълзи и онова усещане, че ако са младо семейство, там някъде ще има новия живот? Явно изживяването е невероятно, когато си сътворил нещо с толкова много любов, млад човек, с твоята визия, с твоята трансформация. Разкажи ни. Така е. Аз лично съм виждала доста пъти, доста често ми се случва да даваме готови жилища, които, нали, тя се действа изцяло за всичко. Не само, че виждам, нали, емоциите на хората, които са така толкова щастливи, че са видяли това, което искат, нали, изпитват голяма благодарност към нея най-вече. Също така и аз, нали, доста емоционално така приемам нещата и се радвам не само за хората, които влизат в мечтания си дом, а и за това как виждам моята майка да се справя и всеки път да стъпва с едно стъпало нагоре и успява във всяко едно нещо.
Затова аз съм винаги до нея и я подкрепям за всяко едно нейно действие, което мисли да предприеме за напред. Няма по-голямо щастие, предполагам си, от това да видиш как си сложила бисерчета в сърцето на детето си. Вълнувам се, защото не всеки ден срещаме подобни хора. Нека все повече и повече да срещаме хора с усмивка. В началото на 2025 година направихме с Си, кръстница съм на имоти си. Да. Защото ти си сила и любов, момиче, и истина, и много майка. Тя е майка на 4 деца. Как няма да сътвори дом с много любов? В началото на годината тя създава кампания "Една усмивка повече" за деца с ракови заболявания. При всяка покупка си отделя средства за дечица. Нека да бъдат повече българите като нея. Но си разкажи ми за цялата тази година на колко деца успяхте да помогнете. Точната бройка не я помня, не ги записваме. Просто се стараем ежемесечно да го правим. Също така се радвам, че нашата кауза "Една усмивка повече" прикани и други хора да го правят, наши клиенти, които по собствено желание оставят средства в агенцията с цел дарение. Съответно, това платежното се качва на страницата, за да го видят. Просто на този етап повечето от тях предпочитат да останат анонимни, но това няма никакво значение. Важното е, че виждаме все повече добри хора и доброто е заразно. Да, вече съм сигурна в това нещо. Че трябва да правим добро, за да виждат хората и да вземат пример. По една усмивка в повече. Кети, как са твоите набори 20 годишни? Отворени ли са да бъдат дарители за подобни кампании? Попадала съм на такива, които помагат в социални мрежи, като споделяния, може би даряват малки суми. На мен доста често ми се случва също да предприемам всякакъв вид помощ към такива неща, дали споделяне в социални мрежи, дали продавам нещо, което ми е много важно, като дреха или така нататък. Или балната рокля. Балната си рокля също, която продадох. Част от сумата отиде за дарение на детенце. И системно и от заплатата си отделяш като цяло. Да, случва ми се да заделяме от заплатата си. Винаги, когато съм имала, взимала съм някакви финансови средства, винаги съм заделяла някаква част за деца. Никога не съм деляла, да кажа, искам това дете, да се дари. Просто, което е в нужда, най-вече, най-спешно. Независимо дали е в по-напреднал стадий, в по-ранен етап. Смятам, че всеки има нужда от помощ. Смятам, че не всички родители имат такава финансова възможност и трябва да си помага. Независимо с какво, независимо как, човек ако иска, винаги може да помогне по всякакъв начин, дори да отиде да общува с други хора, да говори за помощ и да се направи всичко по силите си. Колко правилно го каза, дори само да поговориш, вече сме помогнали. Понякога човек има необходимост да чуе как си. Това е въпросът най-късно с най-дългия отговор. Добрината на имоти си продължава. На финала на 2025 година вярвам, че сте много доволни от трудолюбието си, от прекрасните хора, които са ви изпратени не за изпитание, а за радост, през личните изпитания, чрез професионалните изпитания. Ние израстваме. Година на трансформация за хубаво. Предстои ни година, изпълнена с нови мечти, нови домове, готови да бъдат обслужени от имоти си. Мили дами, предстоят Коледа и Нова година. Искам да пожелаете по нещо, което така от сърцето ви да бъде стоплено за всички, които са ваши приятели, познати и непознати,
за една наистина успешна 2026, която предстои. Си? Аз искам да пожелая на хората просто да бъдат по-добри. Това няма да им коства много, няма да им коства скъпо. Просто бъдете добри. Другото, което искам да вмъкна и което пак е свързано с самата агенция. Ако желаете да имате дом, просто ще го имате. Ние сътрудничим по всякакъв начин. Нямаме семейство, на което да не сме помогнали. Когато желаете да го направите това, не означава, че трябва да имате финанси. Също така сътрудничим и за кредитиране. Ако няма вариант за такова, измисляме и го правим. Имам доста клиенти семейства, които ме срещат по улиците и винаги ми благодарят, че съм ги задумила, че са се прибрали в тях. Така че, пак го казвам, ако има желание, има и начин. Ние сме на среща, винаги може да помогнем, най-малкото с съвет. Това е тя голямото сърце. Двигателя на имоти си. А новото начало? Кети, какво ще пожелаеш на вашите клиенти? На нашите клиенти бих пожелала да са си така позитивно настроени към нас, да сме все така, да работим с едно спокойствие взаимно, защото винаги така се получава, нали. Не трябва да има напрежение между хората, трябва да имаме доверие един към друг и да дадем шанс на нещата да се покажат наяве, да се види това, което са искали, да го получат и всеки да е доволен, всеки да е щастлив. Винаги, когато сме имали такава мисия, така да го кажа, сме сядали след това и сме го отпразнували с хората. Абсолютно всеки път. Винаги наканят. И винаги попадаме на такива Убедена добри съм и в позитивни това. хора. Надявам се и във времето да си попаднем така. Разкошно е да Хората, работиш които с не са такива. позитивно настроени, винаги са малко по-недоверчиви към нещата, просто имаме подход, нали? И опитваме да накараме хората да ни се доверят и го правят в интерес на истината. Това е общо взето. Бих пожелала за коледните празници всички да са живи и здрави, защото здравето е най-важно на първо място. Човек, ако не е здрав, не може нищо да направи. Както се вика, дори едни лекарства да си купиш, ако... Да не се стига до лекарствата. Да, дано не се стигне до тях. Общо взето, това е да бъдем добри, както каза тя, да си прощаваме, да се обичаме, да даваме изцяло много любов към хората, защото това е най-важното. Усмихнати майка и дъщеря. Тук са, с мен споделят мигове. Имоти си. Трансформиращата 2025 година преминава в още по-големи предизвикателства. Аз съм Мариана Гугалова и за мен е удоволствие, че имах толкова прекрасни същества от финния пол, с чудото, ремонт, строителство, дом, усмивка, любов. Убедена съм, момичета, че ще бъдете канени на много събития. Не само нов дом, ами ще дойде момента и на кръщене, и на сватба, и ще бъдете част от онова голямо семейство. Всички тези хора са от семейството на имоти си. Бъдете здрави, а аз ви пожелавам здраве, благоверие, доверие в хората. И както каза мъдрата Кети, благодаря ти, момиче, прощаване. Когато си простим, вървим напред. И нека 2026 година да бъде изпълнена с много любов, много смирение, сбъдване и да не забравяме, че имоти си са вече и тук в София, а даже и в Кипър. От мен благодарност, че сте тук, момичета. Следвайте любовта, следвайте това да сбъдвате и да радвате хората. Благодарим. И ние благодарим.